Окей, хора. Правя това видеоклипче набързо като интро. Набързо да ви разкажа какво представлява този клип. Общо взето тичаме Търново утре, след това отиваме да качваме Миджур с родителите ми, което не съм записал звук. В смисъл има някакъв звук, обаче през повече време музика, така че може да се гледа набързо, може да се скипне, както прецените. Идеята е, че нямаше много хубави кадри от двете приключения, така че просто го правя за спорта, за навика, да почвам да свиквам, да тествам нови неща в капкът и така. Добро утро, хора! Аз съм Александър и днес ми предстои едно много готино пътешествие. Тръгнах от моя роден град Лом и отивам в Велико Търново, където всъщност ще правя Търново утре. Може да видите, в момента е 4:44. Всъщност станах в 2:30 да мога да се оправя и да тръгна, да мога да стигна до Търново, да изтичам 51 км Търново и да се превърна обратно в Лом. Като в това пътешествие има нещо много специално. Плана беше просто да изтичам Търново утре и да се прибера, но последствие видях, че Виктор си търси пейсери и реших да му бъда пейсер. Тоест ще му помогна да премине Търново утре 51 км, което ще е нещо ново за мен и доста интересно приключение. Като цяло спря съм за момент тук да се разтъпча. Намирам се горе-долу близо до Плевен. И общо взето това е моето първо включване и ще се видим в Търново за стартовите пакети. И там в далечината може да даваме изгрева. Аз се намирам на 10 минути от Търново. Хапнах от баницата на лайка и съм готов да ида да си взема стартовия пакет и да започвам това приключение. И добро утро от Велико Търново, където сега отивам да си взема стартовия пакет, се върна до колата и да се забавляваме. И вече сме готови, оборудвани. Отиваме на старт финала, ето ще е забавното. То всъщност мисля, че старт и финала са малко по-различни едно от друго. Сега ще разберем. Много пъти минува. Ама не, той е хубаво, повтаряме да не мрънка. Ама, правилно ми каже просто. Дай по-екзотирано малко. Качва се на виждане, за да чуете по-добре. Остат 5 минути до старта. Трасето е маркирано с пламени, розови или както искате ги наричайте ленти. Кажи здрасти за хората, които ме гледат. Здравейте, хора! Тичаме 51 км за Виктор. Мега брутално. Не мога ти пиш колко са красиви гледат. Гледай какъв кален баир. Така ми така. Опс.
Окей, правя една бърза вметка да разкажа какво се случи. Към 1 часа някъде с Виктор и втория пейсър установихме, че заедно няма да може да фанаме кът-офа, който беше в 1:30, мисля, че нещо такова. Затова помолих любезно Виктор дали мога да продължа състезанието си сам и да го финиширам. Той ми каза да, няма проблеми и следователно аз тръгнах, напънах се и финиширах. Трудно ми е да повярвам, че оживях и че стигна тук. Това си знам, ще го поем. Цял един живот. И дами и господа, финишираме. Това ли е финала? Или другото? Айде мина 10, остава 40. Браво, Мук! И така, общо взето, щом виждате медала, със силата на видеообработката ще видите останалото. Общо взето как протече състезанието. Тръгнахме с Вики заедно, бяхме пейсър. Към 12 часа установихме, че няма да фанеме кът-офа. Към 1, извиняйте. И аз го питах любезно мога ли да продължа напред, за да си завърши състезанието. Той ми позволи. Такова натискане никъде не съм правил. Ще ви извадя тук някакви статистики. В крайна сметка минах кът-оф и там всичко точно. Завърших успешно и сега чакат още 240 км на обратно до Лом. Нямам думи да опиша това днес. Я се усмихнах. Това са къви трухари. Ще го вътре това като... Много е странно. Били способи за разпълване на омаз.
От експедицията останахме само аз и бащата. Тук бая духа. Но стигнахме. Ето някъде е върха. Нагоре е върха. Има други хора, май са сърби. Айде се видим върха. Качил съм за 6 часа. Сега ще видя за колко време ще го пусна. Аз залагам около 2. Виж, ще се працалям и ще отичам. Не сравнявам красоти с Сърбия, България. Уникално. Не се бърза на този снег. Майка му да има. Правя този кадър, ако реша да го кача в интернет. Ако тичате Балканяда Уест тази година, това е връх Оба. Оттам пускате и минавате нагоре към Митрополком. Общо взето, това е много тегъв участък. Тук са спускания, нагоре си го изкачваме. Аз продължавам долу към хижата. Добре, стигаме беседката. Слязохме от върха. Идва. Завършихме. Успешно. Окей, хора, надявам се в крайна сметка клипчето да ви е харесало и до следващото такова приключение.